хора, аз съм сатаниста и в този клип искам първото да разбера как да снимам с фейскам, да ме виждате. Второто е да... Не, всъщност не. Добре. Второто е да играем Subway Surf, само че хакната. И така. Сега ще видите как става. Тук отворим меню скръпки, създая пък мене, така, сглоби и само трябва да изчакаме. Ще се върна като стане. И така, хора, връщаме се и мисля, че стана. Нека да проверим. Само ще спра и сега звука на ята. Вижте колко пари имам. Имам всички герои. Не знам с кой искате да играя, но аз ще играя с... И това. Код беше. Буба. Не, бейка. И ще видите аз какво правя. Вижте как се превърта. Стигнах до 2800 джема и не успях да ги сложа без да искам. Ще се върна като направим милион, защото няма много дълго време за снимане. Вижте колко точки сме. Добре, нямам ключове. Сега ще вземем малко ключове. Съжалявам, ако клипът спре сам. What the fuck? Бъгнал ми? Мисля. Мисля това да е за този клип. Не забравихме името. Правим от Live Challenge. И да. Нови срещи. Абонирайте се, ако не сте още. Кажете на други ваши приятели да се абонират. И това беше от мен. Пак казвам. Съб за съб и бъба. Чакайте да дойде яката част на песента.